те каним да дойде на това място и да го светиш, да го благословиш. Нека да й дадеш съвършено здраве, да й дадеш мъдрост, да й дадеш разум и най-вече да изпълни сърцето и с Божията любов. Зато и благодарим ти в името на Исус. Амин. Чува се в нощта и ангелите пеят пак хвала. Дойде велик Спасител на света за теб. Кръстна смърт понесе той за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря за да живееш ти. Ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Хваля теб. Ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъл на моята душа. Искам аз да кажа: добре сте дошли, скъпи мои роднини. Добре сте дошли, скъпи мои приятели, скъпи мои деца, скъпи мои братя и сестри. Благодаря ви от сърце, че уважихте моят празник. Заедно да споделя радостта и малко отчаянието, че вече навърших 60. Много е добре, но да съм на 50 или на 40. Но такъв е живота, годините си отиват и аз искам да ви благодаря, че ме уважихте, заедно да отпразнуваме моя 60 годишен юбилей. Благодаря ви, нека Бог да ви благослови, Бог да си погрижи за всеки един по-отделно, Бог да има грижата за всеки, който е застанал пред Него и така да отговори на всеки един за неговия проблем, за неговото здраве. Аз вярвам, че когато търсим Господа, Той няма да остави нещата така. Благодаря ви много, от сърце ви благодаря. Благодаря на моите брати от Сливен, моите дечица, това са моите деца, които ме уважиха също да дойдат да присъстват на моят празник. Бъдете благословени! Ти си моя
и своята прошка осъдни са. Аз на тебе се името на моя Бог Исус смело аз към те вървя, ще стигна с вяра вечността, що ми са огнава до своя царство стигате, душата ми спасена, ще ти дея моя. Благодаря за милостта, промени съдбата ми. Няма като те, няма като те, няма като те, няма като те. Отдако мой, няма като те. И за най-прекрасния човек в Белго, Бог ти благослови!
Казваме официално добре дошли на всички на 60 годишната юбилей на сестра Величка. Още един път да попляскаме за нея. Айде нещо веселичко, да може да се радваме, празник имаме. Господа да благослови сестра ми. Да видиш света от чудата, от чудата, да ти даде добро здраве и благословена да бъдеш. Алелуя! Силно ме сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, защото моя Бог се моли с нами за мен. Щом вдигна поглед нагоре към небето, започва да скача силно ме сърцето. Знам, че се случва нещо в небе, моя Бог се моли с нами за мен. Винаги ще пея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога аз няма да спра. Винаги ще пея хвала. Винаги на Господа Христа. Винаги, алелуя. И никога аз няма да спра. За най-благословената юбилярка, Господе благослови и цялото семейство. И за това ще пея никога няма да спра. Пейте с мене и радвай се Бога, че радостта е нашата сила. Небо си пада, що ми е за мен с теб. И за това ще пея никога няма да спра. Винаги
Thank you.
юбилярката, Господи благослови и цялата прекрасна фамилия. Амин! Благодаря ти, Боже мой, благодаря ти, Царю мой, за жертвата ти, както мой, чрез тази жертва ме благослови. Благодаря ти, о Боже мой, благодаря ти, че ме избави от робството на греха. Благодаря ти за милостта, за тази, която ме крепи, за надеждата, която имам, защото гледна към кръста ти. Благодаря ти за милостта, за тази, която ме крепи, за надеждата, която имам, защото гледна към кръста ти. Благодаря ти, Боже мой, благодаря ти, Царю мой, че тази жертва ме изкупи и от смъртта ме спаси. Благодаря ти, о Боже мой, благодаря ти, Царю мой, че ме избави от робството на греха. Благодаря ти за милостта, за тази любов, която ме крепи, за надеждата, която имам, защото гледна към кръста ти. Благодаря ти за милостта, за тази любов, която ме крепи, за надеждата, която имам, защото гледна към кръста ти. Айде, очите ми поглеждат твоята слава. Алелуя! Очите ми поглеждат моята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те безкрайно, както Исусе. Очите ми поглеждат моята слава и търсят твоето лице. Сърцето ми обича те само, както Исусе. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея твоята благодат. Любовта ти има мир, любовта ти е живот. Тя ми дава да живея твоята благодат. Огромна е както твоята любов, велика е както твоята милост. Моето сърце
Заспява и съм спасен. И търсят твоето лице, сърцето ми обича тебе крайно, Татко Исусе. Очите ми поглеждат твоята слава и търсят твоето лице, сърцето ми обича тебе само, Татко Исусе. Любовта ти, мати, любовта ти е живот, тя ми дава да живея и да благодат. Любовта ти, мами, любовта ти е живот, тя ми дава да живея твоята благодат. Огромна е Татко твоята любов, велика е Татко твоята милост. С радост се изпълни моето сърце, погледна към теб, заспя и съм спасен. Огромна е Татко твоята любов, велика е Татко твоята милост. С радост се изпълни моето сърце, погледна към теб, заспя и съм спасен. Амин! Shut up.
Дами и господа, на юбилея на моята сестра, която навършва 60 години. Не е малко. Вчера беше 20, днес е 60. Вчера бяхме деца, спомням си какви малки деца бяхме. Спахме заедно на едни легла. Колко бързо се протака времето. Спим, ставаме, докато се усетим, станахме на пенсионна възраст. 60 години, Бог да я благослови, още толкова, и не даваме гаранция, но си пожелаваме да живее още толкова години. И ако умра, пак ще живее. Да. Така, много се радвам, че уважихте сестра ми и сте дошли на нейният юбилей, на този велик празник. Вярвам, че вашето идване не е на празно, нали? Ще ви се заплати на ония свят, като отиде. Така казва Господ. На ония свят всичко се заплаща. Айде нека да призовем Господа да се молим, да започнем с молитва. Знаете, че Исус е най-важният. Без Него нищо не мога да направим. Той дава живот, Той дава здраве, Той дава храна, Той дава облекло. Той дава всичко и зато и на Него се надяваме и нека да го призовем. Както сте така, ще кажа няколко думи на Господа, да дойде на това място. Знаете, че Той е домакинът, ние сме гости на този. Него е земята, Него е всичко, даже и ние сме Негови, принадлежим на Господа. Зато и се радваме, че ще присъства и присъства помежду нас. И Той е този, който тази вечер ще ни благослови, изобилно ще ни благослови. Вярвам, че ще го наиграем. Имаме и цигулар тук. Най-добрия. Нека набедем глави. Боже, благодарим Ти тази вечер за Твоето все присъствие помежду нас. Ти си казал първо да търсим Твоето царство, Твоята воля, Твоята правда, Твоята истина. И винаги в такива моменти никога не трябва да Те забравяме, защото много често ние Те забравяме, Господи. Но един духовен човек, който обича Господа, винаги иска да прекара времето си с Него. Да имаме общение с Него, да имаме взаимоотношение с Него. И тази вечер Те каним да дойдем на това място и да го осветиш, да го благословиш, да благослови сестра ми, който Ти удължаваш живота й, благослови изобилно. Нека да й дадеш съвършено здраве, да й дадеш мъдрост, да й дадеш разум и най-вече да изпълни сърцето и с Божията любов. Нищо друго няма да ни спаси, освен любовта, която си изляла с духа си вътре в нас. Благослови това събиране, не мога да кажа събрание, но събиране. И Те каним да дойдеш на това място, Господи Боже. И всеки един, който е дошъл, благослови му изобилно, изпълни го с радост, защото радостта в Господа е нашата сила. Ние нямаме тази радост, която светът няма тази радост, която ние имаме, Боже. Защото имаме надежда и за този свят, и за ония свят. Зато и благодарим Ти в името на Исус. Амин. Така, започваме с бързи, пални песни, важното да хвалим Бога. Каквито ти знаеш. Искам аз да кажа, добре сте дошли, скъпи мои роднини. Добре сте дошли, скъпи мои приятели, скъпи мои деца, скъпи мои братя и сестри. Благодаря Ви от сърце, че уважихте моят празник. Заедно да споделя радостта и малко отчаянието, че вече навърших 60. Много е добре, но да съм на 50 или на 40. Но такъв е живота, годините си отиват и аз искам да Ви благодаря, че ме уважихте, заедно да отпразнуваме моя 60 годишен юбилей. Благодаря Ви, нека Бог да Ви благослови, Бог да си погрижи за всеки един по-отделно, Бог да има грижата за всеки, който е застанал пред Него и така да отговори на всеки един за неговия проблем, за неговото здраве.
Аз вярвам, че когато търсим Господа, Той няма да остави нещата така. Благодаря ви много от сърце ви, благодаря. Благодаря на моите брати от Сливен, моите дечица, това са моите деца, които ме уважиха също да дойдат да присъстват на моят празник. Бъдете благословени. Благославяте се с тази песен. Ръцете ти да бъдат винаги издигнати към Господа, сърцето ти да бъде отворено за Господа и да уповаваш само на Него и само на Него. Бъди благословен. Сърцете си към Тебе, прекрасен си Ти. Всичкото ги изпълвай с духа си към Тебе. Непрекрасен си Ти, Бог на чудеса. И всичкото ги изпълвай с духа си. Не сила да Ти, се нощно на нас.
Когато се събудя, края на деня, ще пея за миналата мъдрост. Благослови, милостта ти е безкрайна, всеки ден. Се си ме държи.
също ви приветствам с добре дошли на този прекрасен празник. Празник е, защото отбелязваме 60 годишния юбилей на баба Вики. Това са цели 6 десетилетия. Те не означават старост, те означават стойност. Ако сте любопитни и искате да ви върна 60 години назад, слушайте внимателно как протече животът на баба Вики до този момент. И така, връщаме се през 1965 година. На 21 юли, в този горещ юлски ден, се ражда Величка Георгиева Симеонова, град Ямбол. Многопрофилната болница за активно лечение Свети Пантелеймон. Нейната майка Далфина я ражда естествено по нормален начин. Аплодисменти! Няма секцио! Малката Величка се ражда с тегло 2 килограма и 300 грама и 48 сантиметра висока. Но майка и дъщеря остават в болницата цели 20 дни. И така, след дългите изминали дни, настъпва и денят на изписването. Бащата на Величка, Георги Парцалев, с радост, трепет и вълнение изписа своята първородна дъщеричка, която била дългоочаквано дете за семейството. Прибират се от дома на улица Чая в град Ямбол, където живеят за кратко, а след това се местят в квартал Каргун, отново в Ямбол. И така, може ли малко тишина? Там в град Ямбол малката Вили се радва на щастливо и безгрижно детство, но поради редица причини семейството се завръща да живее в малкото и китно градче, град Елхово, на улица Лозенград 16, където живеят в този град и повечето им роднини. През 70-те години на миналия век Величка помага на майка си с домакинските задължения и с отглеждането на по-малките си сестра и братя, които са Тинка, Иван и Наско. Те растяха, плачеха и се радваха заедно. Но тъй като времето лети, Вили вече е в тинейджърските си години и се запознава с най-искания и желан тогавашен ерген на квартала Илия. Добра. А за Илия ще споделим малко повече на неговия 70-ти юбилей. И така, когато те са се запознали, тя не предполагаше, че той ще бъде настоящия й съпруг. Но
съдбата е имала други планове. С течение на времето те поддържали взаимоотношения 3 години и половина. Но Величка, без да знае, че баща й заедно с Илия и неговите родители оговарят дата за сватба. И с тази крачка Илия решава да направи Величка за своя съпруга и спътница в живота. И сватбата се състояла на 20 юли 1981 година с много музика и танци. Съвместният им живот преминава, живеейки в къщата на Илия, заедно с неговите родители. Но времето минавало и минавало и те с много усилия, труд и премеждия се създават голям и уютен дом, където се раждат двете им деца – Дафинка и Атанас. Величка и Илия отглеждат добри и възпитани деца. Докато децата растяха, те посрещаха християни, братя и сестри в дома си, с които заедно повярваха в Бог и заедно приеха Исус Христос за личен спасител. И така, младата домакиня Вили приготвяше вкусни ястия и госби за своите гости. Как да удържим това време, което лети неусетно? Защото децата им, Дафи и Наско, пораснаха. Те вече бяха преминали през фазата на детските градини и училищата. И всеки пое по своя път. И така, Дафинка се омъжва за Димитър и се раждат трите им деца – Станислава, Виктория и Алекс. Атанас също се жени за своята любима Милена и се раждат двете им деца – Даная и малкият Алекс. И през тези години вече може да я наричаме баба Вики, която се грижи и се радва на своите внуци. Баба Вики, тя преминава през трудности, проблеми, изпитания, радости и болести, тревоги и победи. Но въпреки всичко, тя остава вярна на своя Бог. Алелуя! И така, благодарим на Бог за нейните години, че също така вече и прабаба на малката Даная, на моята дъщеря. Баба Вики сега е щастлива и с благодарно сърце казва на всички, че ви обича. Кажи някой свидетел да благодари на Бога. Ами има една игра. Така и така сте започнали. Да. Нека да попитаме дядо. Ще се дъним. Дядо, да видим колко добре познаваш баба. Ти знаеш ли коя е нейната любима храна? Всичко. Лятната манджа. Не отказвам. Най-вече лятна манджа. Лятна манджа. Мисъл не е. Добре. Кажи ни, кой е бил първият ви автомобил, понеже тя
бял, 65 17, чисто нов, година. 66-та година, 14 май. Браво за това, че помниш! Знаеш ли какво гледа баба най-често по телевизията? Ти сериали. Добре. Разбрахме, че много обича лятна манджа. А какво обича да готви най-много? Лятна манджа. Тя шеф на манджата. Тя готви всичко. Който гледа телевизора, телефона, Лятна манджа не е. Бабо, имам и въпрос към теб. Ако можеш да се върнеш в една година от живота си, коя година би избрала? Помисли. Избрала годината, когато за първи път станах мама. 82 година. Да, браво! Кой е любимият ти празник? Великден. Великден! Понеже тогава тя има и имен ден. Възкресение Христово, не че имен ден. И Възкресение Христово. Можеш ли да ни кажеш, кой е бил най-близкият ти приятел от детството? Кажи му. Кажи силно! Ами имах една приятелка от първи клас до 8 бяхме заедно. Тя вече не живее тук, но тя си остана в сърцето ми. Винаги си я обичал много. Мирашка на втора. Браво! Данка! Най-добрата приятелка от детството на баба е била Данка. Така, имам още един въпрос. Понеже си родена през 65-та година, знаеш ли кой е бил държавният глава на България? Тодор Живко. Браво, бабо! Браво! Не го помня. А коя валута е използвана в България през 60-те години? Паунди. Не. Лев. Лев, да. Какъв телевизор е имало повечето български домове през 70-те? Някой спомня ли си? Опера черно-бял. Опера Иска Пирин. Ами не. Велико Търго. Не. Опера Опера. Иска. Тя ги кажи. Опера. Браво. Лиска. Пирин. Тума се напили, нали? Велико Търго. Тума се напили, помня. Затипан са пили. Имам един въпрос и към майка ми, понеже е родена през 80-те. Знаеш ли кой е бил най-популярният български певец през 80-те години? Емил Димитров, така? Васил Найденов, Георги Христов и Лили Иванова. Браво! Браво на всички! А някой знае ли как се казваше първият цветен телевизионен канал в България? БНТ. Браво, това го знаете всички. Имам един въпрос и към баща ми, понеже пък той е роден през 70-те години. Така, кой автомобил беше символ на просперитет през 70-те години?
Москвич, на дядо ти Москвича. Да, точно така. Москвич, Волга и Лада. Да. А бабо, знаеш ли какво историческо събитие се случва през 1989 година в България? Румяна. Добре, ще го сметна за правилен отговор. Демокрация. Да. И сега един въпрос към Войчо ми, понеже той тук ми е по-наблизо. И така, кога се появява първият мобилен телефон в България? 2000-та година. Не, грешка. Надолу. 98-та. Грешка. Нагоре, надолу. Първият мобилен телефон в България се появява около 1992 и 1993 година. Не малки бяха. И сега задана един въпрос. Понеже е родена през тази година, кога България става член на Европейския съюз? Аз малко че подсказах. Първия януари 2007. Браво, Тани! Подясна,